Днес, макар и за кратко и безснежно, но много ветровито и студено, достоверно ще се зазими. Достоверно ще се зими, но за кратко и безснежно. Нали така е, мо? В по-високите от тях може за кратко и на сняг да го обърне, но като цяло нищо, на което си струва да се обръща сериозно внимание. Но само 2-3 часа по-късно. Обедните новини на Нова видяха, че в центъра на София се е зазимило. При това съвсем достоверно. Но за безснежно и дума не може да става. Let it snow, let it snow, let it snow. За кратко и безснежно.